2025 година чука на вратата ни, но си спомни колко пъти си каза, че ще започнеш от този понеделник. Колко пъти тренировъчната ти програма остана на половина, полезните навици, които иначе трудно изгради, бяха нарушени и усещането, че резултатите са все по-далеч, не спираше да те застига. И да, усещането за провал ми е до болка познато и липсата на контрол върху тялото и ума ми. Усещане за дискомфорт в различни части по тялото, както и от отражението в огледалото. Но знам решението на този проблем и това е нещото, което ще ти пожела да постигнеш през 2025 година. Решението, приятели, е в постоянството, в правилния подход и в малките стъпки и победи, които постигаме всеки Божи ден, както в професионален план, в семейството и в спорта. Нека 2025 година бъде годината, в която ще сложиш край на този цикъл, буквално ще започнеш живота си от начало. А абонирайки се за съдържанието в моя канал, ще ускориш своята трансформация с наличието на правилната информация. Започни днес, а не от понеделник.